И здравейте хора, днес ще снимем клип на Мата. Един ужасно як сървър, в който не е обикновен сървър, но един вид се прави състезания, влизаш в топ. И чакайте, че още съм новобранец. Неотдавна играя в този сървър и като цяло... Нищо както и да е. Сега ще погледнем хората. Уоу! Какво добро пробиване! Супер! О, взех пето място. Оп! Сега, добро. Айде, умря. Сега. Не съм много добър. Вижте, ранговете ми са тук. Дето виждате тая оранжева линия. Другото, което е, всичко може да се поправи. Има някакъв мост антит, което не знам за какво е. И така, това не ме интересува, просто така, както е. Сега като почне новото ниво, надявам се да съм с Инфернус. И така, давай. Тук мапата виждам. Извинете. Каква кола! Просто уникално! Уоу! Другите са невидими, защото съм се доближил до тях, не знам. И те може да не видим, само да не се виждат. О, телепорт! Сега ще видим. Оп! Инфернус. Супер! Между другото, колата е много яка. В смисъл, модът е смисъл. Сега ще видите. Зелени палове, яки джанти. Като цяло е подобрена. О, чакайте. Сериозно говоря, не съм много добре. What the fuck, скивате ли? Як сървър? Аз ви казвам, просто не знам, даже IP-то не го знам много добре. Подяволите. Окей. Сега се справяме много добре, но нещо ще съм. Съкс. Shark Love Moves. Топ видим, който админ не е добре. Ничего не е добре. Да. Обаче... Не знам, чайте да сме някой друг, че той е нуб. Админа... Хамза. Взех седмо място. Я да седим ранка. Ранка ме падна. Защо падна? Game Stats 3. Нали кам, аз тук що си направих регистрация. И така. Вижте, много яки коли има. По принцип има и други. Искам черната, защо моята не е черна? Или зелена, вижте колко хубаво седи. Или жълта, не, жълта малко ми харесва. Но как е? Оп! Просто това тук е... Извинете, просто много се излагам. За първ път ме е да играя в такъв сървър. Не знам. Много е трудно да станеш просто на такива препятствия, които... То крака назад е, той е вече хакер. Има някакъв... много як хак. Да го знам. Даже не знам дали има такъв хак. Антидрайв. Както е. Защо не са просто едни яки коли, моднати, яки скинове и такива? Защо трябва да са с нормалните коли, обаче не може. Не, че не са красиви, но... Както и е. Примерно да сложат едно богати, нещо такова, така. Някакви герои. Не, скиновете на хората са променени. Толкова имаше, бе. Чайте, извинете, че се разсейвам, просто... Вижте около е про. Само деца издъни накрая. Гледайте трактора. Това е Трофейс, вижте го. Ой, аз съм Трофейс. Не съм.
Не. Ай, чакайте, че се балансвам. Черна кола. Като черна котка е. Ай, бе, какви сте ви, бе? Нервите ми. Това сервер ми хареса. О, има едно БГ, сега ще видя. Шок някакъв, шок. Не, всъщност. Да, шок. О, той е БГ. За пръв път виждам БГ в сервера. Играе от преди малко. Разбирате ли какво мъка е това да си близо единствения БГ в сервера? Повечето са румънци, германци, лъвътос, не знам, Лас-Вегас, кой е Лас-Вегас, USA, UA, не го знам кой е, Румъния, всичко има, Полша, всякакви глупости. Както и е. И така, този клип няма да е много дълъг, понеже не знам, и аз не знам причината, просто не го заснемам. Така. Айде стига, бе. Взех 20-то място. Как може такава срама? Мали. Как е? Сега ще чакаме да видим какъв е другия мап и ще се постарая да... Какъв е бък тук, бе? Мале... Извиняйте, ако има някакъв лак, просто... Може би паметта на компа ме свършила просто от многото клипове, които съм направил и си сейвам на тъпия десктоп. Това няма значение. Така. Ако искате сервера, ще пусна Skype или не знам, може би ако не намеря IP. What the fuck, ай стига, бе, само се издънвам. Тъпа кола. Както и е. Ако искате Skype, в смисъл Skype ще не може, не чайте, че вече не знам какви говоря. Както и е. Ако искате сервера, той може да бъде под описанието на клипа. И така. Да знам какво кажете, че супер, въпросът ми е на 19, напълно не е какво кажа. Един момент само. Не знам, много як сервер. В смисъл, малко е странен, защото само някакви глупости тази се въртиш там напред-назад. Да, знам. Странно. Но от друга страна е забавно. Ето как се бъва, бе. Вижте го само как е някакъв супер про и с каква скорост е. Даже и не се блъска никъде. Вижте. Така че се пада, пак такъв Деан. Какво се тира е? Но я завършах направи това. В въздуха. И така, сега ще видим. О, Synergy, вижте модното Сузуки. Хубаво е. Много хубаво, ако питате мен. Но не питате мен. Обаче е много странно, защото вижте как е. Как е? Тя ще засиля. Уау. Тук как се... Май така беше. Да, вижте какво съм правил. What the fuck? Май такова е. Май е туризм. Не, май не. Не знам. Значи е супер GT туризм. What the fuck? Ай стига, бе. Много се изнервих. Значи... Не знам. Може би така ще свършим моят клип. Виждаме пен. И ако ви е харесало, абонирайте се, дайте по един лайк и такива. Чао!